пристрастящо е това с играта в Escape стаите, защото много бързо се откъсваш от реалността в една такава Escape стая. Обичате да решавате загадки и сте достатъчно наблюдателен или с вашите приятели се забавлявате добре, но заедно сте още по-добър отбор. Или пък търсите адреналин, смях, спомени и начин да се откъснете от ежедневието си, за да бъдете в един друг свят поне за час. Може би сте се впускали в приключенията на ескейп стаите. Има ли в България ескейп култура, а също как се създава подобен бизнес? Разказваме в поредицата ни корпоративни истории. Пред камерата ни застава Светослав Цанев, който посещава за първи път Escape стая преди 10 години, а днес вече основател на собствена компания, с която създава приключения. Светослав, много се радвам, че прие поканата ми да ни разкажеш малко повече за начина, по който се заражда ескейп културата в България. Ще си говорим и за ескейп стаите като бизнес обаче у нас, за преживяването, за бизнеса с ескейп стаи. Ти обаче как се палиш по ескейп стаите? Каква е твоята лична история? Здравейте! Аз в началото, това преди 10 години, когато се появи първата ескейп стая в България, брат ми реши да я посети, предложи ми и на мен. Това, което бях чул за ескейп стаите и това, което погледнах в интернет за тях, му казах, че това няма как да ме заинтересува. Не искам да ходя на такова място. Друг тип човек съм и той отиде без мене. В момента, в който излезе от ескейп стаята, обади ми се по телефона и каза: брат ми, задължително си запиши час за тази ескейп стая. Много ще ти хареса. Направих го, записах си час тогава, защото това беше единствената ескейп стая в България. Се чакаше да играеш за нея, може би около месец-месец и половина. Изчаках си един месец, влязох и играх, наистина много ми хареса ескейп стаята. Уникално преживяване. Наистина Escape играта води до пристрастяване, след което всяка една следваща Escape стая, когато се появяваше, ние бяхме ни от първите отбори, които я играха. Направихме си отбор, което също е доста важно за Escape стаите, един и същи отбор да ходи по Escape стаите, защото се сработват. И след може би 6-7-та Escape стая, тогава бяхме толкова зарибени вече по това с ескейп стаите, че решихме и ние да си създадем ескейп стая. Направихме ескейп стая и до ден днешен тя работи. Казвате си при така близо 10 години, искаме да си направим наша ескейп стая, започваме. Какво обаче на теб ти отне тогава като усилия и като какво даде от себе си, за да стане това начинание? Ти ми сподели в нашия предварителен разговор, че си имал друга работа, в която си бил активно зает, че ти се налага да напуснеш, за да можеш все пак да движиш и ескейп стаята паралелно. Да, реалността в България е такава, че и до ден днешен собствениците на ескейп стаи, а те са доста в България вече, малко от тях се занимават само с ескейп стаите. Повечето имат и друг бизнес или друга работа. Аз тогава имах друга работа. Да, започнахме да правим ескейп стаята, повече като на шега. Искахме просто да си направим една такава ескейп стая, нали, за наши приятели, за наши познати, не толкова от към бизнес насочена идея, но тогава видяхме, че това няма как да стане, за да направиш хубава ескейп стая. Тогава трябваше да напусна работа, която работех и да се отдам изцяло на създаването на ескейп стаята. Така и стана, направихме ескейп стаята, която се хареса на хората. Каза, че тръгвате като един отбор и това е много важно при Escape Rooms, да има хора, които се стиковат от към мислене, от към начин на разсъждаване, от към преживяване и така нататък.
каква е ескейп културата в България? Има ли такава? Има ескейп култура. Има много такива стиковани отбори, които посещават ескейп стаи. Тези отбори участват на някакви... Да, има и доста по-запалени отбори, които участват на състезания, на първенства някакви, които ходят доста в чужбина. Играят Escape Style. Най-важното наистина за хора, които посещават Escape Style-та, е да играят като отбор. Няма Escape Style, която може един човек да я изиграе. Почти няма загадки в Escape Style-та, които един човек може да реши. Какви са българските играчи в Escape Style-та, обаче по света? В България имаме много добри отбори. Имаме отбор, който в България вече се използва, т.е. Те са винаги като тестов отбор за нови Escape Style. Те не могат да си позволят да отидат на Escape Style, защото те са изиграли всички и всяка една нова Escape Style, която се прави, един от първите отбори, който се кани, за да тества стаята, защото една стая има един период, в който се тества, може би около един месец, и да се изчистят проблемите. Винаги този отбор е от тестващите. Той играе супер много стаи, адски добре стиковани са. Те участваха в световен шампионат по игра на Escape стаи и завършиха четвърти в света. Какъв е животът на една Escape стая? Никой не може да отговори на този въпрос все още. Факт е, че в България няма Escape стая, която си е изчерпала ресурса, защото прекалено малко хора ги посещават все още от българите, докато в чужбина средната продължителност на средният живот на една такава Escape стая е около 3-4 до 5 години максимум. Тогава хората, които се интересуват от Escape стаи, я изиграват, спира да има нови посетители тази Escape Style, са прекалено малко. Стаята се развали и на нейно място се прави друга. Mm-hmm. Колко са Escape Style-та у нас към момента? Разполагаш ли с някакви данни, статистика? У нас може би има около 100 Escape Style. Mm-hmm. Може ли да ни кажеш, например, твоята стая от колко души е била посетена от основаването си до сега? Или от отбори съответно? От основаването си стаята сега ще навърши 7 години. Да. И се посетили малко под 5000 отбора. Тоест тя има пред себе си сравнително още живот. Ами, така смятаме, да. Хората идват. И това, което забелязваме, е, че може би над 30% от хората, които идват в Escape стаята, за първи път влизат в такова нещо. Така ли иначе говорим за културата на Escape стаите в България, но трябва да кажем, че тя е свързана с много-много сериозно творчество от страна на хората, които създават стаите. А ти ми сподели, че ти и твоето семейство създавате Escape стаи. Тоест, какво означава това за вас? Как се създава една стая? Абсолютно. Escape стаята първо... или да почнем не от цялата Escape стая, защото цялата Escape стая е съвкупност от много неща. Там участва наистина сериозен екип да измисли цяла Escape стая. Иначе конкретна загадка за Escape стая измисля се, след това се прави, след това се тества и ако се хареса на повечето хора, тогава се вгражда в Escape стая. Това е интересното в България, че тук стаите, може би на 95% от стаите в България са авторски, не са купени от някъде, не са франчайз и това ги прави наистина много интересни за хората. От цял свят идват хора да играят български стаи, защото са наистина на топ световно ниво. Я кажи, каква е разликата между чуженците, които играят в нашите стаи и българските отбори, които ги посещават? Разликата е, че чуженци, като дойдат в Escape стая, те идват с нагласата да се забавляват. Те идват наистина, влизат в Escape стаята, изиграват я, излизат супер заредени, супер позитивни.
Това на практика се случва и с българите, които идват да играят Escape стая, но те идват с нагласата, по-скоро с притеснението, сега да не се изложат в Escape стаята, да някой да не им зададе въпрос, на който не могат да отговорят, нещо да ги затрудни, което няма абсолютно нищо такова. Мислиш ли, че притеснението е вид предпоставка ние да избягваме от една страна Escape стаите, защото аз съм съгласна с това, което казваш. Самата аз като посетител на Escape стаи не веднъж съм си казвала, добре, ако се изложа, няма ли да ми стане неудобно след това, как да изляза през тая стая, какво ще си помисли оператора за мен, докато гледа. Категорично да. Това е предпоставка на хората да не посещават такива Escape стаи. Нищо общо няма това с истината. Реално Escape стаята е просто един филм, в който ти играеш в него на живо. Каква е ролята на оператор в Escape стая? Оператор има много голяма роля, точно за това хората наистина да си прекарат добре в Escape стаята, да се забавляват. Escape стаята е място, където хората да се оттърсят от всички проблеми, малко да си починат, да отпуснат, да се откъснат от телефони, компютри, електронни устройства. И там оператора има голяма роля, защото той е човека, който седи на заден план, той не се е виждал от отборите, но той реално прави играта на отборите да върви гладко. Ти ни сподели за една много интересна тенденция, все повече деца да избират Escape стаите за личен повод, като например рожден ден. Какво харесват и предпочитат децата като стаи? Загадки? Някакъв друг тип стаи? Да, факт е, наистина много деца искат да си празнуват и рождените дни, искат и да посещават Escape стаи. Това не е само тенденция в България, това е в цял свят е това тенденцията. Просто това са интересни места за посещение, ако комбинират с едно парти след това за рожден ден, им се получава много хубав празник. Каква е разликата между стаите тип загадки и хорър стаите? Стаите не може да ги категоризираме на една или друга. Те са като филмите. Всяка една стая е тотално различна от другата. Това е интересното при тях. Няма две еднакви стаи. Няма може би два еднакви стила в Escape стаята. Всяка е направена така, че да е интересна за хората. Загадките така са подбрани, че да са разнообразни. Всеки един от отбора да може да се включи. Да, има стаи, които са страшни, има стаи, които са само за пълнолетни. Има доста стаи, които участват актьори в тях, но те само допринасят за преживяването. В началото на нашия разговор ти ми спомена, че това е пристрастяващо занимание. След като си посетил стая в България, започна ли да го правиш и с стаи в чужбина? И как изглеждат там нещата? Да, разбира се. Често ходим в чужбина и играем стаи. Има доста Escape стаи като цяло в другите държави. Имаш ли ярък спомен за най-добрата Escape стая, в която ти си бил? Нещо, което на теб да ти е станало любимо? Да, имам Escape стаи, които наистина много са ми харесали. Няма може би любима Escape стая, защото всичките са различни една от друга. Те така са направени наистина да изкарат различни емоции от хората. Пристрастяващо е това с Escape стаите, с играта в Escape стаите, защото много бързо се откъсваш от реалността в една такава Escape стая и излизайки от нея наистина се чувстваш доста зареден. Да, изморен психически, защото час, час и половина, два часа и повече си се опитвал да решиш някаква загадка, някаква мистерия, някакъв пъзел, но излизайки наистина се чувстваш много зареден. И искаш отново и отново да посещаваш такива места.